Здравейте, как чувствате в Пловдив? Играете смъртта на котката? В Пловдив, като и да играя, се чувствам много добре, обичам много Пловдив. А с това представление ми е много приятно, не за първи път, но Пловдив има традиции, театрални и не само, слава Богу. Много история, много събития, много неща. Какво може да очаква пловдивската публика от тази вечершната постановка? Ами, една част от пловдивската публика го гледа вече. Предния път за прехода го играхме. Но какво да очаква? Да очаква и много готини мои колеги, с които ще направим едно много хубаво представление, което е един от хитовете, така или иначе, на театралния сезон. Ами, да очаква, че ще е забавно. Така си мисля. Навсякъде, където ходим, представлението го харесват хората, така че мисля, че и пловдивската публика ще го хареса. Какви са спецификите на черния хумор? С кого е по-различен от другия? То явно е въпрос на вкуса, но на мен черния хумор ми харесва даже повече, отколкото стандартния. Черния хумор като че ли позволява повече. И така, дето се казва, може да засегне зони на мислене, които стандартния хумор не засяга. И е много хубаво, когато човек се шегува с такива неща, защото чак толкова сериозни неща в живота не би трябвало да има. Не знам, аз не го възприемам като смисъл. Пиесата не мисля, че хумора в пиесата е някакси локален, примерно са британски, който да се разбира само от британците. Не, тя е написана много добре и е... Мисля, че няма проблем в смисъл с някакъв друг тип хумор, който хората да не хващат. Не, написано е брилянтно просто и е много смешно. Тоест пиесата ляга върху смешното, за да покаже обществени проблеми, които са доста по... които съвсем не са смешни. Слушат се такива идиотски неща, че ако не ги погледнем от към смешната страна, би трябвало да сме дълбоко депресирани и разочаровани. Решението на режисьора, мисля, че и автора го е задал при всички положения. Асен Блатечки е решил в този стил, още преди да започнем работа и слава Богу. Когато я прочетохме, се стъписахме, защото вътре има убийства, смърти, разчленяване на трупове и човек си казва как ще бъде пресъздадено това. Пресъздадено е по възможно най- приятния и същото време е достоверен начин, но с приемите на театър е представен така, че да може да се гледа от всякаква публика. А излиза ли тя от смешното и влиза ли в някакви по-актуални обществени проблеми? Излиза от смешното, да. Излиза от смешното. Той е просто с чувство за хумор някакси гледа на проблеми, които са сериозни. Проблемите за злото и как тази спирала на злото, как някъде все пак трябва да бъде прекъсната, ако всеки човек отмъщава за нещо и така, това никога няма да има край. И е за това пиесата, ние спираме спиралата на злото накрая. Очаквайте ни и във вашия град!